чакали сме, може би с часове да влезем, да докоснем топката и да поиграем в футбол. Когато останеше време и до тъмно не виждахме топката, но оставахме на терена да играем. Единствено съжалявахме като деца тогава, нямахме достатъчно време да играем основно, да играем по-продължително футбол, защото помагахме на родителите и с работа, с каквото можехме и малко време ни оставаше за да играем футбол. Но когато отивахме да играем, си оставахме сърцето там. Играехме по селата, беше ни много трудно, защото всички ни играеха така с непозволени средства. Стремяха се да не победят, за тях това беше празничен ден винаги. И ние играехме, дет се казва, по-добре може би от някои отбори, където са в окръжна там, организираните футболни игри, където бяха. Играехме, ние си оставахме така някак си самоотвержена игра, публиката виждаше нашето себераздаване на терена и може би за това и най-много не обича. Стадиона си беше почти пълен. Мачове, дето си спомням, игра с дербитата, дето бяха с Беласица Петрич, бяха на особено ниво. Един месец по-рано се знаеше кога ще играем с тях, къде ще е матча, какво публиката се подготвяше предварително, но в интерес на истината нямаше ексцеси от грубости по терените. Ферплея си беше на висота, защото ние като излезохме на терена, чувствахме не страх, ами превъзбуда. И усещахме някакси в себе си, че ние този матч трябва да го вземем, защото е първи в Б група и ще остане в историята. Така си го възприемахме ние. И бяхме изградили така един много добър отбор. Тогава, може би за първи път, ние играехме и навън, и у дома перфектно. И усещахме, че това е годината, която трябва да влезе и в А група. В бъдещето децата винаги имат някакви мечти, защото ние като треньори, сега още съм така в школата, винаги наставленията са ни да уважават себе си, да уважават треньори, родители, противника да уважават. Тогава могат да растат, да върват по правилния път, нагоре. И техните мечти са така много високи, но аз искам тяхната реализация да се доближават до мечтите си колкото могат по-близо.